Как намира картата? Ето, дори без да я гледа, изтегля си и как, връщайки картата, аз мога да я намеря винаги. Абсолютно винаги. Ето ви тайната. Гледайте до край и ще разберете. Също така може да последвате и да коментирате, да зададете вашите въпроси. Как става? Първата стъпка е да дадете картата на човек да си изтегли. След като сте разбъркали тестето или след като сте му дали той да го разбърка. Няма значение. Картите, ви уверявам, са напълно нормални, може да го направите и на други хора. Когато дадете на някой да си изтегли карта, първата стъпка няма проблем. Изтегли си карта. Да, окей? Да. Но втората стъпка е много важна. Когато му кажеш служи я някъде или просто кажи стоп някъде. Стоп. Слагай картата. И забележете, тук всъщност идва тънкото. Това е неговата карта и като му кажа слагай картата, от тази страна изглежда нормално, нали? Служи картата. Обаче от тази страна вижте какво се случва. Служи картата. Забелязвате ли? Ето вижте, служи картата. При лекият ъгъл, лекият ъгъл, дори към самия ъгъл, ние виждаме горната карта. И какво става? Като запомните горната карта, точно до седмица каро, т.е. до тази седмица, дори да не познавате боята, пускате картите. Ето, вече няма картата, е разбъркана. Дори може да цепиме, примерно, няколко пъти. Няма проблем. Точно над седмица каро ще се намира, под седмица каро имам предвид, ще се намира вашата карта. Тя ли беше? Да. Да, седмица. Нали, купа. Как работи и защо работи по този начин фокуса? Гледайте внимателно. Когато накараш човек да си изтегли карта, сега ще ви обясня тънкостта, как да го правите по начин, по който да не ви разберете, не да гледате така. Нали? Служи я, да. Не го правете по този начин. Взимате картите, давате ги на някой да ги разбърка или да ги разгледа. По този начин показвате, че не се притеснявате от това нещо и че тайната е някъде другаде. Това е психология. След като дадете на някой да си изтегли карта, ето, изтегли си някъде карта, пак показвате, че няма проблем, казвате, добре, той ще се обърна. Когато се обърнете, забележете, когато се обърнете наобратно, това, което става вече като сте наобратно, така надигни с камерата, вдигате горната карта, по случайно същата, да, и с малкия си пръст просто я връщате по този начин. Ето, това трябва да се случи. Ето как изглежда отзад, а ето как изглежда отпред. Като че ли нормално тесте. Обръщате се наобратно и казваш, служи някъде в тестето, ти я държиш. Служи някъде в тестето, няма проблем, където решиш. Айде, слагай спокойно, после ще ги такова. Ето, дори тук не я гледам пред камерата. Да, ето да, слагай. Да, служи я и продължавате да повтаряте. Служи я. Сложи я. Сложи ли я наистина? И от тук нататък вие вече знаете картата. Пак при втория. Връщаме се на седмица каро. И точно под седмица каро, нали тя ли беше? Да. Да. Стигате до ще си се пика. Ето, че